Сега ще ти прави снимка. А сега, деца, кажете на гостите здравейте. Здравейте, добре дошли. А сега, скъпи гости, ние с нашите дечица ще отидем на разходка в гората. Кой е дошъл, деца? Дойде пролетта. Я да си кажем всички сега стихчето за пролетта. Хайде! Топло слънце грее, чуроликат птички, вятърът люлее, пролетни кривички. Айде сега да отидем в нашата горичка. Айде, моите момчета. Айде, Марти, Дани. Айде да седнем на пънчетата. Нямаме пънчета, нашите столчета са нашите пънчета. Хайде, ето пънчетата дечица. Хайде. Дани да седнеш дома. Заминко. Айде сега. Гледайки деца. Оправи Айде сега да си изпеем песничката на полянка сред горица. Айде, 3, 4. На полянка сред горица, пролет мила хубавица, риска от кенарче шила, цветен ботя украсила. На ръкавите кофиче, на огърлето игличе, теменушки за герданче, мизухаче за поланче. Браво! Ето е полянката с зелената тревичка, с дръвчетата, с животните, зайко, ешко, сърдечката. Но Марги ще ни каже нейното стихче за пролетта. Хайде, Марги! Топло, силно. Силно, Марги. Браво! Животните обичат да играят в гората. Децата също тичат по полянките. Но какво най-много обичат децата? Ще ни каже Дани. Хайде, Дани. Ще станеш ли прав и седма? Хайде. Обичам като стана. Дочуна моята майка. Чистичко да се змия, чистичко да се стрия. Добър ден, татко да каже, и да спохапна малко сладко, а всичко най-обичам да играя и да чичам. Но в полянката вече казах, играят и животните. Нанко и Тео ще ни кажат какво е направила Мецана. Хайде, момченца, обърнете се така, търкулнала се на душката и се закичи. Пролетно и гличи. Ето, Ешко е дошъл на полянката, деца. Ето го, Ешко. Видяхме ли го тук до горчето? Айде, Алекс, да ми кажеш. Днеска Ешко, Поле, Олка, чай. Браво, Наля! А какво да направи Зайко, като види Ешко? Аля, хайде да ни кажеш, Аля. Хайде да ни кажеш какво да направи Зайко. Зайо, Байо, хайде, Лор. Хайде, Зайо, айде да помогнем на Аля. Хайде всички. Хайде, Аля ще го каже с нас. Зайо, Байо, без. Хайде, Аля. Иде, кара, кеш.
Видиш ли го? О, боли! А Лъчко ще ни каже какво прави тяхното куче на двора. Хайде, Лъчи. Куче, има ли? Хайде, Лъченце. Да ти помогне ли с децата? Лъче, хайде, Милича. Хайде всички тогава да помогнем на Лъчето. Хайде, дечица. Хайде. Куче, имаме на двора. Лае то по всички хора. Вчера скъса Тони, новите му панталони. Го казваш? Хайде сега, дечица, да си спеем песничката Гатанка. Зъбките ми са ти слички. Алекс, ела по-насам, Милича. Ела, ето така. Хайде сега, всички ще пеем. Слушайте диска. Зъбките ми са всички, Острички и бели, Казвай. група на стрелички сладки, моркови и зелен. Круг, круг, круг. Круг, круг, круг. Моркови и зелен. Круг, круг, круг. Круг, круг, круг. Моркови и зелен. Штръкналите две ушенца, често ме издават. Ала бързите кръченца, лесно ме спасяват. Казвай. Штрък, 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 лесно ме спасяват. Штрък, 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 лесно ме спасяват. Докато съм още малко, Завъртете тук. весело играя. А да видим как се казва, кой ще ме познае. Казвай, Алекс. Кой съм аз? Кой съм аз? Кой ще ме познае? Кой си ти? Кой си ти? Кой ще те познае? Браво, браво. Дария и Цвети ще ни кажат да не падне да го удари сам. Не. Какво направи? Чупи. Той ще чупи на Да. Служи го тук горе. Дария и Цвети ще ни кажат за котката Хитруша. Айде сега. Котката чисто бяла гуша. Много. Казвай. Сладко е заспала. Браво, браво. В гората е гъбката. Къде е гъбката? Ето е там, от храста. Хайде, Мирелка, излизи да ни кажат. Ела до карта, Мирелка. Така. Хайде, Мирелка, иди ми да ни кажат. Защо е праснала толкова много гъбката? Хайде сега. Гъбки. Толкова е яла. Хайде сега. Гъбки. Порасна. Силно тъй. Хайде сега да се изпее песничката за котачето. Хайде. Маме котаче, срункаво котаче, с мънички ушенца, косички кръченца, веждата мотае, соката играе. Чухо! Отдевне чака, малко до юначе.
отидем да събудим зайчето, че той е заспал. Айде сега да си изместим столчетата. И елате при госпожа Мини и при госпожа Попова. Хайде, Дани. Ето тук, точно така. Да, да. Мирелко, Мирелко. Алекс, ела да отидем да събудим зайчо. Айде сега. И в гората бяхме, и цветя набрахме. Хей, тъй, хей, така, и цветя набрахме. Хей, тъй, хей, така, и цветя набрахме. Скрито в кръсталата спеше зайче сиво. Хей, тъй, хей, така, спеше зайче сиво. Хей, тъй, хей, така, спеше зайче сиво. Зайче събуди се, на конце хвали се. Хей, тъй, хей, така, на конце хвали се. Хей, тъй, хей, така, на конце хвали се. Хайде, поклонете се. А сега, браво на зайчето, браво. А сега, елате тук при госпожа Попова и при госпожа Антола. Ще си вземем кошничка и ще отидем в гората да се наберем гъбки. Заповядай, Марти. Ще бъдеш ред. Хайде. Ето, заповядай. Ела да Там много близко. Ела сега. И Пепто. Айде, Мечо, да се скрие в гората. Айде, на редичка, да се скрие се, Мечо. Ами не стигате. Нищо, забравили сме. Айде, ще тръгнем. Айде сега. Тръгнали децата с кошничка в ръката, тръгнали за гъбки, бели като зъбки. Тръгнали за гъбки, бели като зъбки. Гъбки както брали, Мечо те видяли. Ахнали децата, скрили се в тревата. Ахнали децата, скрили се в тревата. Бягайте, дечица, вън от тази горница. Бягайте, дечица, вън от тази горница. Не зная, Мечо, не зная. Не, това са малки пиенца. Хайде, Мечо, отиди в гората да потърсим. Хайде, Зачо, отиди в гората. А ние ще отидем тихичко на полянката на пръстина. Хайде. Тръгнали децата с кошничка в ръката, тръгнали за гъбки, бели като зъбки. Тръгнали за гъбки, бели като зъбки. Тръгнали за гъбки, бели като зъбки.
Ти по-добре отиди там, защото там е по-близък план и по-добре ще го вземеш. Дими, малка Дими. Ти отиди при лекари. Елате на вас да ви държим постелите. Лани, заповядай, Лани. Заповядай. Чакай да тебе едно по-голямо ще сложа. Лъчи дори. Али, ела да ще сложа постелта. Само ще моля малко место да не освободите там. Малко по-назад с фотоапаратите. Елате да си направиш кръчето. Не е пречишно да се Важно е ти с цилкавшка. Айде, елате, искаш ли карта да ти дадеш? Елате, тук кръчето. Сега, искам да се надипта мученци и мученци. Опанете. Не, Алекс. Айде сега. Ела мани, цечето да сте мученци и мученци. Ето така. Станеш се хванеш. Става много. Тропай на место. Засвейте се. Опа. Чили кръчете за високо. Малейки кръчета сега. Прясно и тропай. Чили. Хубаво. Айде сега да бъдеш. Айде да бъдеш. Да вътре. Айде вътре. Така. Прясно и тропай. Айде сега да ще не пръста. Така. Браво. Сега. Айде, учи. Айде сега кръчи. Айде, дай кръчи. Опа. Така. Айде сега хванете, тропайте с кръченцето. Хвани кръченцето и тропайте. Дайте ни мен ръчка. Айде, карайте сега. Айде, хвани се на подвино. Да, хвани. Хванете кръчето, Дани. Хайде, сега е следващия танц. Хайде, крепи тялото долу. Хайде. Хайде, тялото. Дайте първо да снеме постелите. Дайте да снеме. Айде сега. Айде всем само седеници, намери ли си другарче? Тел, сядай. Вие сте двамата. Смирил. Остана само. Прекрасен, радвам се да те видя, хайде потанцувай с мен.
пеперудче, на цвете, което след това ще подарят на майка. Айде сега, елате да седне. Айде да седне. Оставете пеперутките намират. Казах ли долу на чичките сега? Така. Алекс, долу на чичките. Ето така. Заповядайте. Благодаря ли чуваме? Стигнаха ли ви цветята? Благодаря. Ето сега ще ви мажем. Ела с мама, ела себе. Мама ли ты? Ето нека приключваме на масата, хода ли са? Айде сега да се изпие. Оставите цветенцата на масата. Браво на вас. Лъче, моля ти. Айде да се изпеем песенчката за пеперуцата. Айде сега. На стъклото качва. Айде. На стъклото качва. Остра пеперута, палавата мача, скача като лута. Иска да я цъкне, иска да я лапне, мазо не дей, нека си живей. Мазо не дей, нека си живей. Браво! Това беше от нас.
Скъпи гости, госпожа Атанасова би желала да ви каже нещо. Молим за секунда внимание. Благодаря ви, че дойдохте. Надявам се, че видяхте сега децата в обичайната среда. Надявам се да сте удовлетворени от това, което могат и което получават като грижа. Сега да се почерпите заедно. Ето на твоята майка. Благодаря ви за вниманието. Мари! Искаш да те го отворя? Ето, заповядай. Дай, благодаря, чао. Много после. И аз сега вземе си. Колко много лака.
чувства. Заповядай. Това е бомбонче. Бомбон. Харесва. Искаш от тия сладки мазани не остават. От кои? Мечка от чията. Това е някакъв сладкиш, опитай. Чакай сега, не можеш, нали?